Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техния сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Вие сте магиосник. Виж как са ръце по-малките, човек. Да бъде смърт. Виж какви сме дебели, човек. Смисъл, те дюнерески. Ти си дебел, аз съм... Не, виж, красив. Ти си дебел. Виж, аз качам, аз не съм дебел. Що като скочиш земята се разтриса. Май много дюнерешки. Май много дюнерешки. Пусни ме, пусни ме, пусни ме, пусни ме. О, майко. Кой е дебел, аве? Кой е дебел? Не, ти не си дебел. Бегай! До силно положение. Не мога да се кача. Ами така е, отново дюнерин. Тук дръв. Спей да избегам. Минахме, бе. Минахме го. Я ме захвърли нагоре. Давай, мятай, да бъде смърт. Ох, че ме заби. Фак. А, чакай, трябва да направим един штойнк. Трябва да отидеш, бе. Не, отиди там. Ой. Отървам всички. Ма ти май трябва да ме захвърлиш на там нагоре. Я штойнк. Аха. Я сега. А, трябва да слезеш долу на това, на штойнгът. Трябва да се направиш малък. Как беше? Е така, аз умочиш дюнерите. Аха. И сега вече има штойнк. Може да ми... А, как сте... Ха, с Q беше. Штойнк! Не бързо се зяждаме. Ама, трябва да скочиш, мисля, че тук. Виж какво се жели. Аре, стой на това да стана голям. Иди там. А, what? А, върни се обратно. Да, да, да. Окей. Вярвам, че можеш да се разпределя така. Айде. Стани малък. Штойнк! Аха, виж отборната игра какво нещо било. Ама това мина ли сме го минали? Не сме го минавали това. Я ме захвърли там горе. Штойнк! Как ме забиваш? Ти разбираш, аз съм някакъв такъв малък оранжев, приличам на баскетболна топка и ти правиш штойнк! Тежко ме забиваш, резко. За малко да вземаш тонгът. Я да пробвам да те хвърля или ти ме хвърля. Направиш тонг, аха. Е, майко. Здравейте, добре дошли в Ние сме дебели втора част. И аз съм дебел, да, и сега трябва да минем тук, където сме стигнали. Много дюнери не сме яли. Може да намерите файза в описанието и да се абонирате за него. Аре, качи ме горе. Как да те кача сега? Ако мога да те хмана и така... О, what? О, какво стана? Стана штойнк. Ех, майко. Какво е било това? What? Нямам никаква идея какво стана тук и що. Аре, престани, аз искам да съм дебел. И така, штойнк. Добре. Няма заметни. Нямам идея. А, виж тук се появи нещо. What? Събрахме штойнга. Ама, защо съм? Приплесна се в тавана тежко. Не зная като цяло какво трябва да направим в момента. Виж, тук има някаква рампа, някакъв штойнг. И аз стъпикам. Тука? But nope. Че бе? Стой там, стой. Не бе, престани. О, стана штойнг. Чакай. Припуках се. Ама защо не ще бе? Не знам, човек, тая игра е по-умна от нас. А, виж бе, тук се отвори такова ду. А, умоля. Да, ние там бяхме. Въпросът е, че ти трябва да се качиш на тая рампичка, която виж, в момента се пара над теб. И оттам някак си да скочиш. Предполагам, трябва да си дебел. Яйди ступи ти там, чакай, чакай. И аз съм направи дебел. Чакай, ще направя дебел. Иди ступи сега там. Тука? Иди. Като парашют ме изхвърли. Не съм достатъчно дебел. Така го е? Това е много странно. Бре, толкова сме тъпи. Не знам какво. Майта стана по-дебел, я че. Ишли в мен.
Не е влезал. Не ще да станеш глуп, че стана малък, ще ти е горе. Добре, бе, те картофи, що не може да ги вземем? Аре, бе! Аре, дърпай картофите! Толкова да ми се да дюнери, аре, бе! Демет! Добре. Вие сте магиосник. Добре, ще се пробвам да се кача, ето тук, например. Е така, штоинг, но станеш глуп. Ма виж, че това не се пълни до край. Я, лай ти тука горе. Аааа, за наденицата било. Я, изяш дунарите. Оп. Как, със екс ли? Да. Задържа шеф. О! Ух! То стана, що е. О, не, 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 не! Дуф! Абе, този! Стана штойк. Тя дунари веднага. Че, че съм много дебел, не мога да се кача тука. Аха, мога. Жлюп! Аре, ти скочи първо. Аааа! Ще е пръдна. Стой там. Още едно дюнер, че ни остана. Давай. Правим го за благото на отбора. Аз ти казвам, тая игра е по-умна от нас. Не, ние сме доста тъпи просто. Едно, стой, две. Не, ето. Бе, престани да дадеш. Две, три, скачай! Ду! Ето. С парашют. Ех, майко. Штойнк? А, чекай, тук трябва да стана малък. И така, штойнк. Жлюп. Бързо. Дай сега ти. What? Аха. Аха, да. Разтопих се, помощ, майко. Така, штойнк. Жлюп. Добре, дай да излязва тук. Как да се събвя? А, така. Аз ти дам живот и обема на дюнерите. Я мазах. Трябваше да му заметнеш, бе. Не, не, виж, стане голям и стане штонг. Къл става тук, натиснеме. Не мога, задърпам. Я направи штонг. А, чакай, е... What? What? Виж какъв плесниц ти би. Ахааа. Я дай ду. Ау! Скачай! Аха! Ти е майко! А мисля на къде? Мисля, че си надясно. Ами това догоре, дето... А това... Да! О! Дебелия дюнер, дай пак. Ти да притне гледа. Аре, пусни това. Кой да пусна? А, точно. А, виж, ти трябва да го заведеш там. Добре, събери с карантиите. Не знам как. Не искаш. Не искаш, чумай. А, така. Штоинг? Добре. Ей, трябва да отидеш пак за захарчето. Айде, пикам ти на захарчето. Ма то трябва да го занесем там. Май. What the crap? Добре, това е някакъв бонус, дай да го изпълним. Чакай. Не включва задна. Ду? И сега какво? Чакай, а, виж то там показва такова. Показва що да. Трябва да при теб. Я пробвай. Я го не да. Демет! Прибрах ти дюнерите. Добре, че го пробваме ли пак това? Мисля, че трябва да го занесем и тук на този штанг. Айде напред. Смело нагоре и напред. Штанг стана на омлет. Това боли. Че да ти дам малко штанг и така. Ду. Я долг, ако ти направя. А, чакай. Дай сега да се кача. Аха. А! Аре, Аре, преплесвам се. Ага. Дай. Готово. Давай, трябва да минаш с това. Ага. Не ти снарям? Я. Мини ти? Да. И сега сме тук, штоинг. Ду! Ааа! Еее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 ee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 e
Как ни смучат дюнерите. Как го направи този люба? С еф. Тупци, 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 тупци. Събирам тежки. Виж, хард баса. Ена съм. Не бе, на там сме. Добре, обърках посоката. Штой! Това е за реплей. Ду. Стой, че... 103, а? Дай, давай, какво е 103, а? Уу! Кой съм, аз съм този? Не знам. А плюс D. А, о! И плюс D. Много ми е малък тумбака. Аха! Тя е добута. Штойнк! Е така. Уу! Сега ще на жлюп. Модерна технология. Много модерно. Мале е мале. Я, това ще го дърпаме ли тук? Бягай! Ставаш тойнк! Виж как да бъде. Окей. Добре, сега мисля, че трябва да стана малък да минувате и тук. И... не, грешка. Трябва да се качиме и тук. Аха, ела, ела. Трябва да те захвърля. Как те хващам с... Със е. И те хвърлям с... Добре, сега трябва да хванеш това и да го забуташ долу. Да, и така, штойнк. Тото, ще пръдна. Ау! Остави да ме отправиш на спастеде. Добре, чакай. Какъв штойнк трябва да направим? А, някой трябва да... някой трябва да стои горе. Еми, стой горе, де. Е, минавай сега. Жлюп! Уи! И сега трябва да мина аз, е така, штойнк. И да съберем дюно, нали? Къде се припукваш това на резко? Аха. Тук трябва да ме мяташ, давай. Штойнк! Е, силно положение. Ду! Сега трябва да дойде ето тука. И направи така. Опа! Давай. Сега трябва да го тръпнеш и да го закараш долу. Да? Ооо! Беше паднал върху тебе, ще станеш на пастет, гарантирам просто. Трябва да скачим и тука, виж. Опа, чакай, аз забравя кой съм. Штойнк! Това ме оттегна. Не ще да го дърпа. Тук май трябва двамата. Я, побутни. Дърпай. Ти дърпаш, аз бутам. Дай, добре. Абе, ще те пръсна, бе. Чакай, бе! Ела, бутни се. Аха, ето. Виж, знаден сте било. О! Стана штойнк тежък. Виждам ги, не. И сега това нещо. Къде трябва да отиде? Значи трябва да продължим да го дърпаме. Ясно. Не, бе, не ме мятай, бе. Добре, дай да го дърпаме насам. Ау! Заседна! Не, бе, не е перфектно. Тук тежки ги нарезах. Не, не, аха, че, да, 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 давай. О, трябва да ги разменим, стой. Да, кажи. Качи сега това нещо. Чакай, стой. Сега го дръпни върху другото. What? Да, хвани го и го дръпни. Дай надолу. Не, хвани го и го дръпни в момента. И така, штойнк. Сега как ще излезе? Скочиш? Окей, добре, дай. Штойнк. Жлюп! Мама мия. Айде, давай сега другото. Штойнк! Йоп. Сега въпросът откъде трябва да минем? Отдолу. Опа, че! Трябва да пуснеш. Ще трябва. Жлюп! Айде насам. Пес. Жлюп! Но там има такова. Ооо! Ударите ток. Какво правим сега? На пастет. Сега ще взема дюнерите. Штойнк! Добре. Ще ми това толкова прави. Дай ми от това нещо отдолу. Я се изхвърли. И сега трябва да отидеш горе, май. А не. Ооо! Боже, трябва да стана дебел. Малък. Я стани дебел. Чакай, сега пусна това. Не направиш той. Дай.
Събери си дюнерите, штоинг. И идваш насам сега. Е, майко! Мама, ние сме големи мозъци. Става на магия. Е, майко! Че, да си разтоварим дюнерите и да си ходим. Яп, аз мисля, че е време да си ходим. Крам да работния ден дойде. Че колко дюнери изработихме днес. Това е такова, как се каже, че ти извърчи слонините. Да. За всеки извлечен дюнер от този епизод, искам да оставите по един лайк на моят клип и клипът на Heaven. И с вас ще сме следващия път за още скамази. Чао!